Здравейте, уважаеми зрители, това е коментарът. Един от най-големите дефицити в нашето общество в момента това е безспорно дефицита на справедливост. Този дефицит се чувства много остро от всички, това демотивира хората, това ги отчаива, това до голяма степен ги прави безразлични и невярващи дали нещо в България може да се случи, въпреки че вече повече от 25 години сме членове на Европейския съюз, на който между впрочем хората отдаваха много голямо значение и възлагаха много големи надежди. Възможно ли е радикална съдебна реформа, тъй като съдебната реформа и въобще състоянието и дейността на съдебната система са един от базисните фактори за липсата на тази справедливост? Та възможно ли е най-ефективно работеща съдебна система в тази ситуация? Какви са идеите на партия АБВ за реформа в тази система? Това е темата, която ще коментира за вас водачът на листата на коалиция АБВ Движение 21 за нашия Шуменски избирателен район. Марин Киров, добър вечер. Добър вечер. Добър вечер. Господин Киров, вие в предходното си участие в коментара заявихте, че има и обективни причини съдебната реформа в момента да не може да се получи по начина, по който искат хората, тъй като в крайна сметка най-важното е един бърз и справедлив съдебен процес. Заявявали сте неведнъж. Та една от обективните причини това е наличието на институцията Велико народно събрание, без която наистина част от промените не биха могли да бъдат направени. Позицията на АБВ по тази тема. Първо да кажа, че е възможна радикална съдебна реформа. Тя трябва да стартира незабавно, защото без продължаване на реформата в правосъдието, милиони левове от публичните финанси или от европейските средства ще изтичат в непрозрачни структури, в тъмния бизнес и ще служат за задкулисни сделки както в медиите, така и в съдебната система. Затова да, възможна радикална съдебна реформа. До момента една от обективните причини, която пречи тя да се случи, на първо място липсата на действащ парламент, който да предприеме законови промени. На второ място много от политиците, големите политически партии, често когато трябва да променят нещо в структурата на прокуратурата или на съда, казват тази поправка в Конституцията зависи от Велико народно събрание. Крайно време е да свикаме Велико народно събрание, за да отмени този институт и за да може Конституцията да отговаря на динамиката на времето. Когато се налага една система да бъде променена, тя да бъде променена от обикновено народно събрание и фигурата на Великото народно събрание да не служи като параван. Това е основният замисъл за свикване на Велико народно събрание. След това, разбира се, се налагат спешни промени в структурата на прокуратурата. Да, във вашата предизборна платформа сте заявили, че искате радикални реформи във всички елементи на структурата на съдебната власт, съд, прокуратура, нотариат, адвокатура и, разбира се, в самия изпълнителен процес. Имате много интересни идеи в тази област. Но какво предлагате по отношение на прокуратурата? Ние от коалиция АБВ Движение 21 не сме се фиксирали в главния прокурор като име, като Сотир Цацаров. Просто считаме, че структурата на прокуратурата не съответства на държава член на Европейския съюз. Ние сме малко с един по-руски тип прокуратура, така да се изразим, по-централизирана, по-зависима по направление до стоящ, горестоящ прокурор. Всички прокурори са подчинени на главния прокурор. Затова ние предлагаме главният прокурор да се избира от Народното събрание или да се назначава от президента, което ще гарантира неговата независимост. Тогава към прокуратурата може да премине едно специално звено за борба с корупцията. Няма значение дали ще го назовем нов заместник главен прокурор за борба с корупцията, както е в Румъния, или ще обособим национална следствена служба, която да е специализирано звено за борба с корупцията. Но когато направим главния прокурор независим от властите, когато му дадем един сериозен инструмент за борба с корупцията, тогава ще може да стартира и реалната реформа в сектора правосъдие и в сектора борба с корупция. Защото в крайна сметка европейският доклад от януари месец 2017 година отчита, че през 2016 има напредък в реформата на съдебната система. Но това е напредък не в справедливостта, не в бързия съдебен процес. Ние преструктурирахме съда, съдиите да могат да се избират пряко във Висшия съдебен съвет, да могат да се самоуправляват в съдилищата, но това не влече след себе си правосъдие и бърз съдебен процес. Необходими са едни последващи мерки, промени в процесуалните закони, които да доведат до тази справедливост. Когато говорим въобще за реформата в правосъдието, не бива да изключваме реформа в адвокатурата, в нотариата, в частното съдебно изпълнение, защото допуснахме през тези 27 години
тези общности да се самозатворят и в една или друга степен те не са особено прозрачни. Случва се доста голям произвол. Особено в частното съдебно изпълнение. Предлагате създаване на съвет на прокурорите към главния прокурор от 9 души. Определяте и начина, по който те трябва да бъдат избрани, т.е. как да бъде структуриран този съвет. Смятате ли, че с подобни съвети, с подобни комисии могат да се решават тия сериозни проблеми? Защото знаем, че България това общо взето е затлачване на процеса, а не решаването. Когато говорим за реформа на системата, една от основните препоръки на европейските институции е, когато говорим за кадровото развитие на магистратите, съдии да избират съдии, прокурори да избират прокурори. Това беше и смисъла в предходната поправка да се раздели Висшия съдебен съвет на две. Но сега това, което предлагаме, един независим главен прокурор, ние всъщност предлагаме главният прокурор да бъде изведен от съдебната система, за да няма връзки между прокуратура и съд, за да може да има един виш съдебен съвет, който да е само от съдии, и един прокурорски съвет, който да е само от прокурори. Така да се гарантира прозрачност в кадровото развитие. Но пак повтарям, тези мерки са свързани с структурата на съдебната система. Ние трябва да отидем и по-далеч. Трябва да слезем на нивото справедливост. Знаете, че подобни идеи се коментираха и в предходното народно събрание, което вече е в историята, но тогава от най-голямата лява партия БСП бяха категорично против с аргумента, че всъщност зад идеята да се правят някакви промени, свързани с работата и на главния прокурор, се цели неговата подмяна. Тоест, не да се търсят решенията, които да дадат по-добри възможности на системата, а се търси повод чрез законодателни инициативи да се подменят кадрите, нашите да сменят вашите. Действителност, министър Христо Иванов провеждаше съдебната реформа малко едностранно, малко в посока кадрово овладяване на съдебната система, точно от типа да станат едни магистрати по върховете на магистратурата, да седнат други. Но това едва ли е основният мотив на БСП. Истината е, че аз като един млад човек юрист съм абсолютно разочарован от тяхното поведение. Те са големи отсъстващ в съдебната реформа. Те отсъстваха не само в конституционния дебат, те отсъстваха и през цялата 2016 година, когато изработвахме закон за съдебната власт. Така че, да, първоначално всички се противопоставяхме на този модел на Христо Иванов, но след неговата оставка се заработи реално в сектора съдебна реформа. Тогава БСП продължиха да отсъстват. За съжаление, установих, че те в предизборната си програма слагат съдебната реформа на едно от последните места с доста пожелателни мерки, така че просто може би имат други приоритети. Тук имаше още един коментар в посока на това, което казвате. Много качествени юристи, може да се цитира тук, да речем, един човек с много опит и много теория, като конституционалист, да речем, Янаки Стоилов беше отхвърлен, Михаил Миков, доста качествени юристи, които са доказали през годините възможностите на депутати от високо ниво, бяха отстранени. Аз не знам в момента какви са листите в цялата страна, но оставам с впечатление, че ярки фигури в областта на правото в момента в листите на БСП като че ли няма. За съжаление, това е факт. Още повече, че там няма светила вече като професор Корнезов, но и особено с тази лустрация, която се наложи след конгреса на БСП, с тази имитация на промяна, единственото, което постигнаха, е наистина хора с опит, като едни добри юристи, едни добри парламентаристи, да бъдат поставени не просто на резервната скамейка, да бъдат изведени от орбита. Тази промяна в БСП не мисля, че е промяна към по-добро. Предлагате нов модел на съдебната власт, конкретиката? Това е пряко свързано с новия модел на прокуратурата, когато обособим независим прокурор, когато прокурорите се обособят в прокурорски съвет, редно е съдиите да имат свой съдебен съвет. Ние всъщност и сега имаме Висш съдебен съвет, но той е смесен. Идеята е да се разделят и те да бъдат независими в своята кадрова дейност. Конкретно в новата, в модела на съдебната власт имаме предвид нещо конкретно. Висшият съдебен съвет от няколко години разработва нова пътна карта на съдебната система. Предвижда се закриване на районни съдилища. Не е тайна, че се говори дори и за закриване на административни съдилища. Като основен претекст е, че има районни съдилища, между другото в област Шумен има няколко такива, които са пряко засегнати от тази нова съдебна карта, че те нямат много дела, че в тях се изразходват само средства и са приети едни странни критерии. Например, ако съда е на по-малко от 60 км от
от областен град, той ще бъде закрит. Представете си, в област Шумен има поне 3 съда, които са на 10-15 км. Това означава, че те ще бъдат закрити и всички граждани ще трябва да идват в Шумен на съд. Това за нас е недопустимо. Ние искаме да се направи един много сериозен анализ на тази пътна карта, преди въобще тя да се коментира и въобще да не се прилага. Защото истината е, че посегнали са на районния съд, бъдат ли закрити няколко такива малки районни съдилища, няма да мине и повече от година, когато на някой ще му хрумне да бъде закрит административния съд, например, защото ще кажат, примерно, в Сливен или в Шумен административния съд гледа 10 пъти по-малко дела от този в София. Едни такива критерии за справедливост са недопустими. Да, справедливостта изисква своята цена. Ако трябва, в Шумен правосъдието ще е по-скъпо, отколкото в София, но ние няма да допуснем закриване на съдилища. Тоест, вие искате да гарантирате равен достъп на нашите съграждани до съдебен процес. Точно така. Независимо в какво населено място живеят, колко е далече от областния град, в крайна сметка тези хора живеят в своите градове, плащат своите данъци, те нямат вина за това, че районите са обезлюдени. Ние така ли ще наказваме хората за обезлюдяването на районите, като им изтегляме институциите? Закриха болниците в малките населени места, сега предвиждат да закрият съдилищата, след години ще кажат няма необходимост от читалища, дайте да закрием и тях. Един такъв подход е недопустим, дори той да ни се диктува от Европа. Мисля, че тук трябва да проявим гръбнак и да гарантираме справедливо за нашите граждани. Накратко и за идеята ви за нов закон за съдебната власт. Очевидно, само с структурни промени проблема няма да бъде решен. Необходима е сериозна промяна и в самото законодателство. Накратко, какво имате предвид, за да оставим малко повече време и за практическите въпроси? В момента действа изцяло нов закон за съдебната власт в България, но ако се приемат тези промени в Конституцията, това разделяне на съд и прокуратура ще се наложи и приемане на нов закон за съдебната власт. Общо взето е това. По-важни са другите законодателни промени. По-важно е, че ние от АБВ-21 не приемаме реформата в правосъдието единствено насочена към прокуратурата или към съда. Ние говорим за едни проблеми, за които сякаш другите партии са наговорили да не коментират, за проблемите в частното съдебно изпълнение, за проблемите с голямата задлъжнялост между гражданите. Така че за нас съдебната реформа трябва да продължи в тази посока. Нека да коментираме конкретно тези ваши идеи. Не веднъж сте заявявал и не само в Шумен, и на други места, където сте ходил на разговор с съответните експерти, че вие лично смятате за свой дълг и ангажимент първо да предложите много сериозни промени в самия изпълнителен процес и да внесете още първия ден, така заявявате, ако бъдете избран за народен представител, законопроект за гражданския фалит. Малко повече за тези две теми. Първо ще говоря за гражданския фалит. Това е една инициатива, която подехме още в предходния парламент. За съжаление не можахме да имаме голяма подкрепа, но ние сега сме доусъвършенствали проекта. Чувам също, че омбудсмана повдига тази тема и може би ще имаме един партньор в нейно лице. Закон за гражданския фалит накратко означава, че едно свръхзадължняло лице, когато не може да си плаща задълженията, ще му се даде глътка въздух, не като му се опростят дълговете, а като спрат да му се начисляват лихви и допълнителни такси. За разлика от търговските дружества, ако един обикновен гражданин изпадне в състояние на фалит, дори и да му се продаде цялото имущество в момента, той продължава да дължи. Това е недопустимо, защото се натрупват огромни суми и една огромна несъбираемост. Никой няма интерес от едни подобни висящи цифри в пространството, които никой така или иначе няма как да събере. Затова имаме готовност още от ден първи в Народното събрание да внесем този закон за гражданския фалит. Той със сигурност ще подпомогне и търговския оборот, защото ще отпуши тази свръхзадлъжнялост. Но основният проблем, върху който акцентираме, е частното съдебно изпълнение и държавното съдебно изпълнение. В България от повече от 10 години съществуват института на частните съдебни изпълнители. На първо място, нека да кажа, че ние не отричаме съществуването на частния съдебен изпълнител, нито на държавния. Напротив, всеки длъжник днес, утре може да се окаже взискател, кредитор и да трябва да си събере вземанията. За съжаление, през тези 10 години, особено напоследък, се нагледахме на много случаи, в които говорим директно за произвол с правата на длъжниците. Нередовно уведомяване, фалшиви записи на заповеди, огромни начислявания на такси и на възнаграждения за юрисконсулт. В момента един дълг от 30 лева за неплатена сметка,
за телефон, например, само възнаграждението за юрисконсулт пред частния съдебен изпълнител е 250 лева. Близо 10 пъти повече от дълга. Това са ни недопустими законови предвиждания и ние се нуждаем на първо място от ревизия на изпълнителния процес. Трябва да седнем на една маса, да разгледаме абсолютно всички изпълнителни дела, които започват от районния съд, минават през частния съдебен изпълнител и адвокатите и да видим къде са пропуските, защо за тези 10 години института на частния съдебен изпълнител се е превърнал в синоним на мутра. Защо през тези 10 години има частни съдебни изпълнители, които си позволяват да присвояват пари от сметките на длъжниците. Такъв случай има и в Шумен от преди около месец. Да, над близо 300 000 лева, около 260 000 лева. Разбира се, сега се води дело, ще се установи, но имаме готовност да предложим радикална промяна в съдебното изпълнение, в прословутия член 417, в който е регламентиран записа на заповед, един документ, който няма изискване за нотариална форма и напоследък с него много се спекулира. Хората накрая установяват, че са им изтеглени парите, че са подписали някаква запис на заповед, а тя е фалшифицирана, разбира се. Така че ние сме готови да проведем тази битка. За съжаление, към настоящия момент не чуваме другите политици да говорят за това. Имаме единствено подкрепата на неправителствения сектор и мисля, че тази битка ще е успешна. И накрая да ви попитам, на АБВ социолозите дават участие в следващия парламент, но все пак вие няма да сте една от най-големите парламентарни групи. Това е логично за млада партия като АБВ. С 10, 15, 20 народни представители, е ли възможно тази амбициозна реформа да бъде проведена по ваша инициатива? На какво разчитате? За съжаление и някои медии, социологите тласкат българина към двуполюсен модел. Обещават му едва ли не, че на власт ще се редуват две големи партии. Едната ще е във власт, другата в опозиция, все едно сме някакви крепостници. Внушава се, че няма смисъл от малките партии, но това не е така. Например, в предходния парламент при една от сериозните лобистки поправки в новия кодекс за застраховането, който предвиждаше, че един пострадал няма да може да съди застрахователя, преди застрахователя да каже дали признава това искане, АБВ със своята парламентарна група от 11 човека успя да убеди целият парламент, че тази поправка е лобистка, че тази поправка е против правата на гражданите и тази поправка падна в парламента, не се прие. Така че има смисъл от такива малки групи. Ние в предходния парламент бяхме ние и от водещите фактори в съдебната реформа. Така че при всяко положение си заслужава една малка група да съществува в парламента и да бъде една много силна опозиция. Въпрос на инициатива и на експертност. Да, и не непременно на желание за власт. Една такава група има място в опозиция да посочва недъзите както на ляво, така и на дясно управление. Да, да, ние друг път сме отбелязвали, включително и с разговори с вас, че в разговори с вас, че еднаква отговорност носят и тези, които управляват, и тези, които са в опозиция за състоянието на държавата, защото опозиция също е нещо много важно, когато трябва да се коригира една грешна политика. Точно така. Благодаря ви много за този разговор. Желая ви успех. Уважаеми зрители, благодаря и на вас, че отново избрахте да ни гледате. От нашия екип, приятна вечер, довиждане.